знам защо го направих. Не мога ги стигна сега. Нали карам сметка? Ако искате лепенка, ще ви дам после. Модифициране на 2000. Явор Канастоянов в първо време. Поезд връзки! Да, да, резината е остава. Нема, нема, нема. Второ място, младен е бил. И трето място, Петър Атанасов. Какво е модифициране на 2000? Да. Дигай! Хайде!